Софийската Мала Света гора възниква по модела на монашеската република на Атон и се формира венец от манастири около големия митрополитски център, какъвто е бил по това време София. Манастирът Свети Иван Рилски в Курило е един от най-важните обекти на Софийската Света гора. Лозенският манастир споделя съдбата на останалите манастири. С падането на България под османска власт той бива разрушен, запада и изчезва буквално от картата на Софийското Светогорие. Манастирът се възобновява през 17 век, като дори се предполага, че става важен книжовен и калиграфски център. Кремиковският манастир е едно от най-важните духовни средища на Софийската Света гора и един от първите манастири, които са възобновени след падането на България под османска власт.